Здравейте! Аз съм небезизвестната Бояна, а вие сте с блога на кулинарно училище Мюзбус. Ежеседмичен блог. Tips and tricks видео, не е влог. Днес темата ни е пържени филийки, които ние ще правим печени. Идеята за пържените филийки, които са печени, е абсолютно импровизирана и дойде от B2, другото Боби Борис. Тъй като бях решила, че ще правя рецепта за събота, тази, която мина, може би за пържени филийки. Той предложи набързо да направим един tips and tricks, с който да ви покажем как да ги направите перфектно. За целта ни трябва прекрасен хляб. По възможност домашно приготвен, бриош, хала, козунак, кифла, нещо от този род. По принцип, ако и вие като нас сте го спекли току-що и е още топъл, е добре да нарежете филийките и да ги оставите да се позасушат леко във фурната. Ако пък не сте го изпекли току-що, сте го купили от магазина, може просто да го нарежете на филийки и да ги оставите да засъхнат за една нощ навънка на плод. Ние ще го сложим във фурната, тъй като още е топъл. Толкова дали са недостатъчни? Мисля, че ще ги изядем всичките, защото ще бъдат адски вкусни, така че ще нарежа още малко. Другото си го оставям за закуска с сиренце. Тези филийки ги редим на тавата и ще ги сложим да изсъхнат малко във фурната. Защото трябва още две да сложим. Защото иначе ще се разпадат, като почнем да ги топиме в яйцата. Добре, това остава за закуска, никой не го е видял. Осем минути да не забравим. Докато се пекат филийките, ще си забъркаме сместа, като идеята ми за рецептата беше да направим канелени филийки, така че който не обича канела, тази рецепта не е за вас. Но ни трябват яйца, колкото имате в хладилника. Добре е да са между 3 и 5, колкото решите все пак. Това са прости филийки, така че се правят на око. Бадемово мляко или прясно мляко. Аз предпочитам да използвам бадемово, тъй като стават по-леки филийките и в същото време са леко сладникави. Малко захар, каквато ще е да е тя. Може да се използва мед, кленов сироп, карамелен сироп, каквото имате. Малко сол, естествено, на всичко слагаме сол. Ванилия по желание, нашата екстракт. И след това ще ръсим с още захар и канела и ще мажем с масло. Сега ще си забъркаме сместа. Трябва да разбъркаме добре да се разбият яйцата, да се разтвори захарта и е готово. А филийките ни би трябвало да са почти готови. Филийките са изпечени. Добре е да ги оставите малко да се охладят, но ако и вие нямате търпение, почвате веднага. Ще ги нарежа. Това е концерт по желание, не е задължително. Не. Мога да ги изям. Но с хляба е хала. Вече имахме ли рецепта за хала? Другата седмица. Другата седмица ще имаме рецепта за хала, така че може да следите нашия влог, за да я видите и да си направите хубав хляб. С сиренце също е страхотен. А най-любимото ми е с зейтин и заатар. Но темата е пържени филийки, които са печени. След като си нарежеме филийките, ги топиме в сместа. Оставяме ги леко да поемат от сместа, след което трябва да ги оставим леко да се отцедят. Това се прави, за да може сместа да достигне до сърцевината на филийките и да няма суп център. Вадим ги внимателно, защото са меки. И ги редим на решетка. Хляба е като донапрен и попива много бързо. Ще бъдат много вкусни. Отцедили сме филийките,
и сега ги редим в тавата. Внимавайте да не се разпаднат. Принципно можете и да ги изпържите, но това е досадна работа. Трябва да стоите на куклона, да обръщате филийки и след това трябва да измиете куклона. Затова ние ги слагаме във фурната. Става по-бързо. Един съвет, който мога да ви дам е, че тези филийки, ето така приготвени, могат да бъдат замразени. И само вадите от камерата, редите в тавата и слагате да се пекат. Фурната. Първо ще се измия. Едната тава с филийки е готова. Тъй като не са пържени, трябва да ги намажем с масло отвън. Ако искате да си ги направите по-конвенционалния метод, в незалепващ тя на средно силна температура, с доста масълце, можете да ги изпържите. Преди да са попили още маслото, ще ги наръсим с пудра захар с канала отгоре. Щедро. Много парят. Тази може ли да я пробвам? Топло. Много. Сочно отвътре. Маслото не е задължителен компонент. Който е на диета, може да го пропусне, защото останалото е супер диетично от филийките. Особено ако ползвате брашно от Лимекс. Тогава е без калории. Хайде да ядем филийки. Найс. Чао! Това беше от мен!